решение на Светия Синод от заседанието му на 3 октомври, протокол номер 7, пълен състав, на което разгледа писмо с отправена молба за утвърждаване решение на Старозагорския епархийски съвет за промяна на катедралния и митрополитския храм на Старозагорска епархия и реши: дава благословение за промяна на катедралния и митрополитския храм на Старозагорска епархия, както следва. За катедрален храм обявява храм Свети Николай, град Стара Загора, за митрополитски храм Свети Димитър, град Стара Загора, считано от 7 октомври 2018 година. Ваше Светейшество, Ваше Високо Преосвещенство и Преосвещенство, уважаема госпожо областен управител на област Стара Загора, уважаеми господин заместник-председател на Народното събрание, уважаеми господин кмет на община Стара Загора, уважаеми представители на българската държавност, Ваше Високо Преподобие, боголюбиви отци, обични в Господа брати и сестри, знаменателен ден ще остане днес за духовенството и православното изпълнение на нашата епархия, когато след отслужената света божествена литургия тържествено се обоява новият катедрален храм на Старозагорска епархия. Следвайки завета на апостола, за всичко благодарете, защото такава е спрямо вас волята Божия в Христа и Исуса. Ние се обръщаме към Ваше Светейшество, към членовете на Светия Синод на Българската православна църква, Българска патриаршия, към всички високопреосвещени и преосвещени гости, духовници и мирени, за да благодариме за вашата съпричастност и участието ви в тържествата на нашият престолен град. Вашето присъствие, обични в Господа, Светейши Владико, носи духовна утеха и изпълва с радост всички ни, които празнуваме възкресяването от руините на нашия древен и красив град Стара Загора. Той наистина е един от най-древните градове в света, известен през епохите с много имена. Наричаме го още като град на поетите, град на липите. Но името, с което трябва да назовеме тук, но в новият катедрален храм, е, че той е преди всичко град на мъченици, изграден върху изпепелените до основи сгради от турците по време на турското робство и напоен е с реки от кръв на мъже, жени, деца и старци. Град, в който ни водят едни от най-знаковите битки за освобождението на България, като тази на Самарското знаме, станало национална светиня. Самарското знаме, чийто паметник днес се издига високо над града ни и вечно ще напомня за мъченическата съдба на жителите на град Стара Загора. Родни мъченици са нашите братя и сестри, пролели кръвта си за род и родина и в защита на своята православна Христова вяра. Храмът, в който днес отслужихме Светата литургия, е също изпепелен при повторно нахлуване на турските войски на 19 юли 1877 година. И минават години, за да се сбъдне мечтата на вярващите в хора в града, и дойде датата 4 март 1896 година, когато величкият епископ Методий, тогава управляващ Старозагорска епархия, в присъствието на много граждани и гости полага основния камък на новия храм Свети Николай Мирликийски Чудотворец с надеждата, че той ще бъде новата катедрала на Стара Загора. Вчера, не забравяйки завета на Свети апостол Павел, помнете вашите наставници, се проведе конференция, посветена на първият старозагорски митрополит Методий. Един наистина голям човек и духовник, който по думите на Свети апостол Павел Яков, на Свети апостол Яков, претворява вярата си в богогодни дела, труди се за нравствено извисяване и добруване на хората, за поправяне път на Христовото и на нашата българщина. През целия си живот той работи неуморно, основава училища, участва активно в Народно-църковния събор в Цариград през 1871 година, делегат е и на избора на екзарх Антим, учителствува, а по-късно приема монашество с мисълта, че така не само ще търси спасение на душата, но ще може да спомогне и на неговото отечество. Църковно-стопанската идея, както той нарича изграждането на язмото,
е наистина колосално за времето си, а и за сегашните реалности дело. То е едно от видимите и трайни свидетелства, разкриващи духът и силата на митрополит Методий. Преминавайки през трудности и препятствия, търпящ клевети и обиди, той върви по своя път неотклонно. Духовникът будител, строител в изграждането на българската екзархия, възрожденец с огнена вяра, той дарява сили и сърце за благото на своята епархийска църква. Вглеждайки се в делото и народополезния живот на първия старозагорски митрополит, ние виждаме и особения промисъл Божий в дните, когато отдаваме почет към достойния архиерей, да провъзгласим за катедрален храм този, чийто строеж е започнат с благословията на неговата ръка. Благодарим на Всеподателя Бога за тази милост. Благодаря на всички, които с присъствието си изпълвате днес Божията воля да бъдем единни в пълнота. И особено изказваме нашата синовна признателност към вас, ваше святейшество, като още веднъж ви засвидетелстваме нашата обич и уважение към вас и вашето богоблагословено архипастирско дело. Вие сте нашият първоерарх, народната ни църква, съхранила и пренесла през времето Светото православие. Благодаря и на събратята архиерея от Светия Синод на Българската православна църква, към който засвидетелствам своята синовна и братска обич. Благодаря и на архиереите от поместните православни църкви, които днес са заедно с нас. И молим Всеподателя Бога да дарува на всички ни духовна мъдрост, огромни сили, за да можем заедно в името на Христа да ръководим Българската православна църква дълги, дълги години за слава Божия и за спасение на православният ни български народ. Амин. Разрешете ми, ваше святейшество, от името на Старозагорските епархийски съвет да поднесеме два от новочредените ордена. Единият орден е за свещено-иконом Емилиан Димов, награден с орден Свети преподобно мъченик Игнатий Старозагорски първа степен за ревностно изпълнение на духовните му задължения в диоцеза на Българската православна църква и Старозагорска епархия и дългогодишното му участие в епархийското ръководство. Достоен! И втория орден е за госпожа Мина Николова, също дарител и благодетел в Старозагорската света митрополия, наградена с орден Свети апостол Кап първа степен за особени заслуги към Българската православна църква, Българска патриаршия и респективно към Старозагорска епархия. На многая и на благая лета! Ваше високо преосвещенство, митрополит Киприан, уважаеми представители на поместните православни църкви, ваше високо преосвещенство и преосвещенства, уважаеми представители на българската държавност, боголюбиви отци, обични в Господа брати и сестри, в светлите тържествени за Стара Загора дни, когато този прекрасен град чества своя официален празник, по Божия милост се удостоихме да изпросим от Всеподателя Бога Неговата божествена помощ и закрила за всички нас, за този град и за цялото ни скъпо отечество. Радостта ни е още по-голяма, защото храмът, който ни събира днес за нашето общо благодарение към Небесния ни Отец, се провъзгласява за катедрален храм на Богохранимата Старозагорска епархия и заема полагащото му се място като център и сърце на църковно-богослужебния живот в цялата епархия. Нека това ново начало, което се полага днес тук, бъде добро и благословено от Бога, защото само с Неговата благодатна помощ можем да принасяме с успех своя дял от голямото богочовешко дело на Светата Христова църква и уверено да вървим напред по спасителния път на Светото православие. Като се утвърждаваме в апостолската и отеческа вяра, завещана ни вярно от нашите преснопаметни предци. Нека този така велелепен храм и истински свят Божий дом бъде за всички вас
място за богоблагословено общение в молитвата, за духовно възрастване, непомрачена радост и благословение на всяко добро и полезно дело в този град и в цялата Старозагорска епархия. По молитвите на небесното застъпничество на дивния Божий угодник и чудотворец Николай Мирликийски, на Пресвятата наша Владичица и всякога Дева Богородица и на всички светии, Божията любов, Неговата милост и общението в Светия Дух да бъдат с всички нас. Амин. Честит и благословен празник! На днешния тържествен ден позволете ни да поднесем за храма Свети Николай този напрестолен кръст, с който да бъдете благославени и освещавани в име Господне. Амин. Благоденствено и мирно е житие, здравие же и спасение, и во всем благое поспешение, подашь Господи, святейшему Отцу нашему Неофиту, патриарху болгарскому, и митрополиту Софийскому, святейшему болгарскому синоду, високопреосвященному Киприану, митрополиту Старозагорскому, и сохрани их на многое лето. Благочестивому и православному болгарскому народу, правительствующему син Клиту и христолюбивому воинству, много священнослужителем, дарителем, благокрасителем, всех поющим и труждающим се святаго храма сего и всем де присутствующим и молящимся с нами и празднующим праздник се и сохрани на многое лето.
Amen. Amen. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.